В името на суетата съм правила много компромиси. Развалила съм си краката от неудобни обувки, само и само за да изглеждам по-добре. Вече не е нужно да правиш компромис със здравето си, за да изглеждаш добре. Събрахме удобство и елегантност в едно. Представяме ти новия черен Walkmax. Подсилихме зоната на пръстите и петите. Направихме материята още по-дишаща. И добавихме нов, изчистен, още по-стилен дизайн. Черният цвят отива на всичко. Аз най-вече ги нося с панталон, с дънки, с клинове, с всичко. Забрави за тежестта в краката, болката в ходилата и умората в глезените. Уникалната подметка Walkmax имитира естественото движение на ходилото. Спомни си детството, в което си газил бос в тревата. Черният Walkmax ти връща това усещане. Разпределяш правилно тежестта, докато ходиш. Стимулираш мускулите, подобряваш стойката си и облегчаваш напрежението в ставите. Когато ходя с Walkmax, се чувствам, че ходя по-изправена, не ме боли гръбнак, стабилно стъпвам. Въобще чувствам се страхотна с тях. Новият изчистен и стилен дизайн прави черния Walkmax подходящ и за ежедневно, и за елегантно облекло. А сега си спомни колко болезнени и уморени са краката ти в края на всеки работен ден. Отиди на работа с Walkmax. Разликата ще се види в усмивката ти. В цял свят хората гледат първо да им е удобно, след това идва суетата. Смятам, че и ние ще се научим да ценим удобството. Обади се и поръчай новия черен Walkmax сега. Получаваш уникална обувка с нов изчистен дизайн, дишаща материя и заоблена 4-слойна подметка, подсилена в ключовите зони. Поръчай сега, само с едно обаждане. Ако номерът не ти е по мярка, ще го заменим с подходящия напълно безплатно. Walkmax. Разликата е в подметката.